скъпи и мили зрители, скъпи сънародници, скъпи и мили слушатели! Ясно е, че народът има нужда от обединение. Въпросът е какво и чие е това обединение? Обединението на корупцията ли? Обединението на лакомството ли? Обединението на заумите, злоупотребата и злобата ли? Какво е това обединение, което предлагат управляващите? Ясно и категорично, то е лакомство. То е обединението на лъжите, обединението на измяната, обединението на подмените. Това е обединението на крадците, обединението на егоистите, обединението на лицемерите. Така че внимавайте, като ползват думи като стабилност, мир или развитие, защото точно тези термини са им казани не отгоре, но от чуждите посолства и управления на други държави, родини и на чужди фундации и най-вече от глобалистите. И световният ред им е казал да изпълняват